какво става, копелета? Аз съм Уидърбой и да, днеска хора ще сме в Hardcraft и добре, бях с един друг скин, а сега съм с скин на Наруто. Добре, очудих се направо. Тъпо нещо, говоря. Така, тук съм бая развит. Да, то хом не е мой. Да ви кажа смисъл. Не съм го правил аз. Купил съм го. Къщата е копирана от един известен Minecraft билдър. И това също е копирано. Я мога ли да чупя тук? Ама да е. Да, мога. Окей, това е всичкото, сега ще го взема. Има и още едно там. Бе направо чудо. Така, тук да си оставим някои работи. И да си направим пак крафтинга ще ми трябва, това ще ми трябва. Ей, това патролките. И да започвам отново поредицата. Това е с нови всичко, абсолютно всичко много. Не е с стария ми такова акаунт. Абсолютно всичко ново. Няма. Ще вземам една дайма кирка. Така. Омагай. Така. Да, ще трябва да си изтегля какво беше там. Нещо глупаво. Преди имам нещо да ви кажа. Hardcraft вече не лаги толкова много. Поне така ми се вижда, защото ето, виждате, сега и снимам и даже не ми лаги. Което е много добре. Преди много лагеше този сервер. В смисъл, от време на време, не винаги така постоянно да лаги. Но лагише. Охо, тук гледай какво става тук. Нещо има ли? Да си вземем аз кварца, защото може да ми потрябва. Пък и той е много тук. Те са работи, няма да падате. Е така. Всичко пада. Тъй. Боже. За какво са ги правили тия глупости, просто не знам. Да, и благодаря на Милен. За да кой продава сълза от газ за пари. Ето, печага ми продай тия всичките за 150 кредита. Аз имах 300 кредита, направих си и супер юсър. За да мога повече и смисъл ще не забелязат повече. Защото когато си обикновен юсър, нали, не казвам, че имаме малко повече права от тях, но това, в смисъл, повече ви забелязват, нещо такова, така се явява, че повече ви забелязват и затова ми се викам, чакай да, я да стана така. Добре, това ще стане бавно тук с чесовите. Те са доста, после ще ги доуправим. Тук не знам какво ще направя. Ще обознача откъде до къде е резиденцията, да знам. И ще направя някаква малка каштурка. Така. Този епизод май ще ходим до Недъра ли? Не знам. Ще видим. Уху, смятайте, един стак. Още даже не съм ги обрал тези работи. И вече имам един стак кварц. И тук колко такива купчета. Значи въртле, мерси. Само това ще кажа. Че леко се прецака, трябваше поне си обереш работите, ама, нали. И къща ми е такова. Тя няма от толкова такива материали, но ще я оправим малко. Бай. И да, ще я поуправим малко, защото така нещо не ма кефи. Чай се направя на фул екран, защото май къде беше? Така. Би трябвало сега вече да виждате на фул екран. Чай, че нещо от началото ми се бъгва така. Фул екранчето. Няма нищо. Така. Охо, така е. Къде е по-добре? Добре, ако не сте забелязали, дошло не ми лаги.
А това е очудващо, защото иначе ми лаги. Но в момента съм с... What the fuck? Бах ти глича. Не знам дали вие го виждате. Аз го виждам. Добре, ще караме така този епизод. Макар че аз почти всички други епизоди май също карам така. Както и другите епизоди ще ги направим с full резолюция на Minecraft. Да виждате цялото такова, какво строим, колко глупости. Милен, маханите. И това беше много тъпо с този скин, дето стана така. Ще карам с него, защото тук ми всичко тъпо, гадно. Чай, какво си играе? Направо те, какво са правили тук, бе? Право се очудих. Аз мисля, че ще изкарам някъде един стак. Пак глина колко ли имам. Айде, падайте ви. Хубаво, че има още тук работи. Опа. Всичко го махам. И това е бахти голямата глупост, нали? Пич, Милен. Пич си обаче, това беше глупост, което сте го направили тук. Изнете за което. Но просто е глупост. Явно са няма ли какво правят ли? Или нещо подобно. Така. Другия епизод вече днеска няма да майнвам, защото едва ли ще ви се гледа. Нали, това е първият епизод от второто оцеляне в Hardcraft, мисля, че така беше, да, точно. Днеска ще бъде качен този клип, сигурно. Ще се опитам. ХФС. Ето, френд първо ми даде една къщичка. Мага е. Защо не мога да мърдам. Да. Пича си е наистина пич, защото от началото ми даде, но къща беше без стрес. Това не ми пречи на мен, но аз просто не ми харесваше толкова много. Мисля, че всеки момент ще ме огрифат нещо такова. В смисъл, аз съм запазил честовете, глупости и тем подобни. Така, добре, път има тук долу. Така. Те после ще дойда да ги взема. Охо. Супер по. 26 така глина. Всъщност къщичката е доста добре направена. Мисля, че всичко е изпипано от този известния. Всичко е направено по негов дизайн, сигурно. В смисъл не е по този, който го купих, така. Аз ще не си направя някои работи. Да оставим тези глупости тук. Така. Продавам 36 примерно. Да ги продавам, защото те няма ми трябва толкова много. Аз имам тук, ще ми останат 2. Ще ми стигнат. И тук имам още 4. Така. Ще реставрирам къщичката после. Специално няма да е в епизода. Се взема малко тук. И желязо. Добре, не ми каза, че съм го оставил в оная къща. Мамка. Да, явно съм оставил в оная къща желязото. Ще направим от камък. Така. Макар че тук имам. Да, имам. Няма за какво да хъбя сега материали. Тук. Айде. Ти да вземам нещо често е. Къщата не ма кефи точно мене, е смисъл, не знам. Нещо не ма надъхва. И сега ще отбележа от къде до къде напускате така. И чак сега значи. Резиденциите ще се бъгват. Напускате резиденция тир. Я тук. Значи от тук някъде е резиденцията.
Исках да си направя така подземна къщичка, но това ще е след време, защото парите са малко нямам от тях. Монею. Омага е. Монею. 0 лева и 0. Добре. И затова рекламирам. Чай си взема това, що пък да не си го взема. Така. Омага е зомбарче. Махи се, катил. Айде. Чай сега ще дойдат неговите приятелчета. Аз тази къщичка не съм разглеждал много. Добре е горе-долу, но мисля това тия соул санди и глупости да ги замина с дърво. Мисля, че може да стане по-добре. С соул санд. Тук чещата. Айде, вече почнаха да бутат катилите. Не, ти вече си просиш боя. Махай се, ще ме убиеш. Е, сега вече ма едос. Меч. Ето. И поне пусна нещо. Баят. Е, така ще сложа, да не може да минат. Да, няма да могат. Я. О, добре, що не си я сложа. Макар че тя е по-слабата. Това ще бън скин, защо го промениха. В момента няма много хора, май. Yes. Да, няма много хора. Омага, още ли е? Костатка е, бащи нападението. Аре. Костатка е, кисти нападение от зомбита. Мрете, бе. Мри, бе, жалкар. Как влезе, бе? Как влезе, бе, мам, старе? Те май може скачат ли? Беше сложим и тук и тъй. Едно чеще, примерно. Тук не може, чай да проверя отзаде някъде, не може да ни влизат. Ще подготвя аз мечече. What the fuck? Това са наистина копирал всичко. Охо! What's up? Трябва да поправя малко. Това вътре горе-долу е добре направено. PvP, нямам в момента нужните за PvP. Я да видим докъде е реса. То целият рез до тук. Колко е надолу. Чакай, че ще се отдава пак аз. Айде. Почва. Така. What the fuck? Колко е голям този рез, е? То баято е. Значи. Тук. Съм в реса, нали? Не, още не съм. Тук. Все още не съм. Тук. Пак не съм. Омага. В тия ресове направо са бахти бъгавите, нали? Искам да хапна малко. Така. И... да. Значи не е до там. Тук работи. Затворим. Този епизод не знам какво ще правим. Ще трябваше да намерим обикновено дърво. Ще трябва да пофармим малко. Така, тук да си го поправим малко. Ръната. Тук бон мило нямам трябва. Сега ще направим някои основни инструменти. What the fuck? То се е пълен вече. Трябва да се направи и чест струмец.
Абе, имам тук някакви такова, да си ги взема, да си ги използвам. Представи сега малко, what the fuck, така. Добре. Какво ще направя? Един меч. И една бръдва. Мъгай. И едно такова. Ето това е. What the fuck. Да, много ясно. Те стрели, аз имам ли? Не, няма. Тук има Fire Resistant. Да си вземем малко, какво да си вземем. Тук за всеки случай. И така, да изхъбя. Добре, така вече е ден май. Си правим тук. Много удобно място да си ги сложа. Добре. Да ме нападнат сега зомбитата. Тук имаме горичка, това е добре. И ще отидем малко да пофармим дърво. И мисля, като го пофармя вече, да дойда, защото едва ли ще ви се гледа. Ето и после клипа няма да продължи толкова много. Добре. Сега идвам. Тук съм хора, вече набрах малко дърво. What the fuck, кое е така къща е? Рес има ли поне? What the fuck, няма рес. Интересно ми е това той нещо тъпто, защо са го направили просто. И е бахти грозното, според мен. Рез дали има поне? Тук на някакви нива са си правили къщички. What the fuck? Дали ще мога да взема малко? Ще мога, но после. Така. После ще огрифа малко. Няма да бъде към се. Как можах бе? Претрепах се баш. Така, какво е това? Тук са къщи без рез. Това е нещо, което ми го продаде. И то е гледано. Моето е малко, мисля, че е доста по-различно от това. Изобщо не е същото. Защото тук няма такива работи и моето не е така. Изобщо доста такова има. Това е по-различно. Идеята е по-хубава, поне така мисля, но важното да си е твоя, нали, знаеш, така. Тук някой едно в едно. Това е много май. И ако ми кажете какво трябва да е, ще е хубаво. Тук някаква декоративна има. Нека, няма лошо. Така, днеска ми сега ще почна малко тук. Те след малко ще реснат цвета. И аз пак цвета. Да, няма да е лошо така. След малко ще реснат това. Самият сървър. Не на цяло, ами просто така ресват някакви работи. Ако има някакви бъгове или някой е с хак да се изчисти или нещо такова, би трябвало да е. Така, тук имам един стак. Окей. Добре. Ще видя как ще го направим. Така нещо, омага. Не. Резка света и баш такова. Ще ходя да тренкам, защото... Добре, не е лошо така. Значи тук
След 5 минути ще го реснат. Да, разбира се, то ще падне това санта. О, вътре има кончета. Кеф мадафъка. Не, няма да го освобождавам. И тука. Няма самахти. Не са бе. Ло. Що отрепя? Някакъв умря от крипър. Тук ще го променя. Това дърво не ми харесва. Така. Има гъне. Тук бая дърво ще ми трябва да реставрирам. Така хубаво да стане реставрация. Това ако не беше лак, аз направо... Да, ей така мисля, че ще е по-добре. Няма сме да има облика на самата къща, защото няма смисъл просто. Не ми се строи на много сега. Ако някой път ми се дострои, ще го достроя. Тук може да сложим малко. Тук не е равно, братле. Може това само цялото да го смина. Да ви ще видя. Добре, хора. Това няма да е за клипа. Казвам ви, това няма да е за клипа. Не. Категорично. Ако стане... То ще бън скин много ма нерви. Гледайте какво става. А това не е на Наро. Това е на... Те ки бяха Драгон... Някакви... Добре. Връщам се след 20 минути. Дано сте тук. За ваша една секунда. За мен. Цяло вековие. Айде хора, ей седам. Как е майнаци, отново съм тук. Да. Зареждам Майнкрафта. Сега влизам и почваме. Ще спра клипа, защото да не ме видите паролата, нали? Да ме плете с нея. Тем подобни глупости. Окей, айде седам. Айде хора. И от този са тук. Така, с този ще бъдам гаден скин. Както е паляк. Така. Окей. Да му латнем малко. Малко ми полагва май. Така, ходим. И... Сега ли да я правя къщичката? Да е. Така. Добре, този клип с малко го приключвам. Ще видя как ще го направим тук. Но тук се знае, че тези работи ще ги махнем. И трябва да се направи задължително една лопата. Защото и задължително много дърво да се взема. Защото става страшно. Те слиянки тук. Тук. Добре, до 50 и до не знам колко ще изпирам да снимам. Добре, тук нещо не се е получило, братле. Както виждате, бахти грозното изглежда някакво. Мисля, ако отидете до него там, горе-долу. Тук ще го правим, ще видим. Така не ми хареса просто къщата. И ще взема малко стол. Тъкмо. Но това ме кефи тук. Това определено ще го оставя. Ауто всичко е копирал, бахти. Просто то геймър го имам в фай. И затова знам, че доста работи е копирала. Пак и то сигурно се вижда. Защото българин да направи чак толкова. Не, смисъл има българи, които много хубаво строят. Като например Unbeatable, Boeing, Rizal. Бе, много са смисъл. Има хора, които наистина хубаво строят. И се заслужава наистина да також. Така, някой
2. Така, видим кой има 2000 да ми даде на заем, защото в момента не съм купал и ама да е. Чай, аз за всеки случай да си оставям работите, че съм с много работи тук и тъпа гризи. Така. То пища ще ми даде работи. О, да, то го знам. Тия бяха двама гризлита. Охо, добре, бе, това иска да си направим. Искам да го разгледам къщичката. Какво са тук? Кончета. Exit. Има такова, добре. Това е добре, доста добре направено. What the fuck? Ехе, какво става тук? Ето, то се бая е сторял. Искам да излеза от тук. Тук да се излиза, да се излиза, бе. Ай, пича. Ти добре ли си е боте смотан? Езве. Чакай сега. Ето. Ти направим един джъмп. Добре, не трябваше да излезам отвънка. Какво? Доста добре. Но просто вау. Как толкова голяма? Защо му е? И сива на всичкото отгоре, всичко сиво. Трябваше малко да вложи работи тук. Добре, сега съм с правилна разбирач. Боже, забравих как се при... точно така. Така. Добре хора, ще свършим този клип, другия път отново. Айде.